Studio Niko Ivanov. Тази песен е музикален подарък специално за малкия Иван от тате Християн и мама Кристияна. Сине, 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 ангел мой, ти си щастлив в живота мой. Мама и тате, с тебе се гордея и за тебе живея. Oh, oh, oh.
щаслива. Иван е родила нените ръце, детето и расте. Палави красиве, малък и щастливе, нашата звезда, радост е сега. Сине, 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 ангел мой, ти си щастие в живота мой. Мама и тате с тебе се гордеят и за тебе живеят. Сине, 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 ангел мой, ти си щастие в живота мой. Мама и тате с тебе се гордеят и за тебе. Живота ми те промени.
се смисли ти в него. Радост блика в моята душа, Исусе, татко мой. Смирен на колене пред теб стоя и искам само тихо аз да ти благодаря. Da, la urmă.
movilo perdo savo jojo mošavo sarpotato licinela sarmašala pedena sin mi se rodi šta sti je donese mi за него утром. Бабаски Ваня, как они сейчас, как и то, сидит день, вот так керели, стуки бабушки, джанец. Дома не сидел, подел, баба. Обеда сама для бебяки, много торчаками. И благодаря на Бога, и Бог на Дани. Всичките да се съберем и най-много хубаво изписване. А као уиски би чао дясте с мангел Куагес, кай кердило леско чао, татъм лестър, тай на ардем ман, обиште и с ардем, че лез да кана. Подготвяй! Как не да кана я работа?
Само подарък да дам, обещания подарък, къде е лелята? Е, работа. Лелята, е. О, подарък специално за нея го взимах да пълни пачки по стотачки. Перси. Това преди една година съм ми обещал този подарък за нея. Лаки обещи сардем, кака подарък, сашки маса, бутманги, бутове, брушовно коски, шатем. Лава! Перди, де е слаб? Лава, перди. А кака си лаки бурска, тел сашки вести, со мангел, те тел лодил. Са сто вести, те кердел вести, е калоро палета. Ще няма да реша туй нещо. Става въпрос, благодаря на Бог, че имаме едно. Дайте я дело, дайте я дело, дайте я дело. Всички ти се момчета да са прати. Значи само да кажа нещо. 100% лакера е го често худока, а дел муруш. Друго няма да е. С Божията сила го казвам. Ще идем, ще пием 3 деня, бе. Никой няма да спи една седмица, ще снима. Атай. Година пък той да ми вземи подарък. Ти пък на мене да вземиш. Има момче гошо. Добре, ще купя подарък. Хайпай да хай кухарите. Анделария, си Ето тук, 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 ето
Ето това е дядото, един лев ми е дал до сега. Значи не може така. Още има! Баба, не скара пачката и му разкажи играта. А така, какво ще дам? Я хачи, тя работа, с камера с ним беса. Аз им раду луча, пиани инженера. Ай, брачте! Кая си ленги арка? Кала си лески арка, джанин? А кабарен един ден, кей ленда худе, кей каде купишин? Я са патроните на елбол. Да са благословени, сая брачедица. А кава да си, Иван? Кава да си, ба, кай гаре лес мрафен? Кай не купи си прави? Hadi Има ли ярини, момчета? Ако нещо трябва да отивам да взимам, брачет. Сина ти Бог да го благослови. Амин, амин. Кавел, са стове, стове, чавро. Келаскале, скобяте ги няма спаля кара. Бун дюня. Аз днес ги хен, лаче, чора. Колкото кажат, плащали. Няма момченци, Господ да му даде. Да черпи така радост да има. Само радост и само и радост. Те са сте вести, Савро, тя са сте вести. Живи и здраво. Живи и здраво внучето. Анта да на пошто. Ака аз им роплало тошес, па да ма ве разко алапси. Да е жив и здрав с чисто. Аз са стове сто чаврога, хиласкали с хобял. Так, най-големи изненади ще има Озоман вече, така една на първата годинка ще бъдете поканени всички, как Абикенов. Да знаете, ще има много големи работи. Кокон до зори, ядени пини. А да сме живи и здрави до година с тази жена, да идвам и нас ли за мъжките. Тя вас мъжките. Дом рушил на тен, тумен да те гело. Ладе, ваяте, дел тумен. Гело са особия сто. Етро циско чаво.
Така, не ти видела ме каде слабял, да. Да, но пожелавам ти бръжа. Поверги да същата работа. Дай Боже, ти слава Бог няма. 8 месеца и 3 седмици, 2 седмици ще бъдам. 8 месеца и 2 седмици ще бъдам. Айде Боже. Айде дойдоме ми да вземе момчето, най-дълго чакащото момче, да нона гошо момченцето мата и да дойдем да отпишим. И живот и здрави, само благослови да има пред него. Благодаря ви, дето го поддържах ти до сега до този ден. Ти благодаря. Благодаря, милица. Ще ме направи с момченци, но красиво си не момченци ме направи. Айде, братце! Остава годината! Айде! Айде! Много да те радва, братки! Не, така мен. Бабанския жичардиенто много дълго време. Кома ангеска лелткио, баба, кечания с обиштаханти. На първия ден, кога е вдом разудаха, как ранася не бурага. Кома ангелка ки нам брачавеско, баба, ке се резка да манда. Тока мангеска да калаптуки. Един ден да го помниш от мен. Хайде да ти живи, здрава Машкара! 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 Благодаря на Бога, Сатя! Когато чух на нас, че далечка Алска, като да си може пари да вади. Кът баща си, шампион. Хайде, ли не здрави? Хайде, ли не здрави? Хайде, мали ли сте, мали? Будь грозно, будь!
Acala çavrum kavradim de koş. Hadi dinle tut kavros. Zamu ki. Çarbi yaptı mı Rebi? Rebi kudale nasıl bana? Dice ko te akka mako. Arido. Mako. Dinis maka na samoy mushas. Mandate să ne mimăm, să ne mimăm. Hai că da, mă, sari. Michael, с баща си заедно. А тя бил сам стоен с тобой, бутво ти я бил. Хади, вас, кайс. Реалното изписване ще има продължение. Hai gelin kayar onu. Ama çidok hay. Дай 100 лева. Дай 100 лева, дали. Где там? Когда ты рассказал? Так, это лев. Парва, папа. Дай гели, дай гели. Бай, Ваня. Дай, Ваня. Дай, Ваня. Дай, Ваня. Али, Вани, Вани. Али, Ваня. Бутролев, Нанька. Дай. Ади чи? Ади на тене ти па. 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 Ади на тене ти Dikhen gate
Hajde. Hajde. Hajde, da. Povodada mu vrvi života. Dame se korove iškati, jo sa sto ve sto pare sto da te kalas. Ut barva ot ja čo eno lače čorate le peski. To ja te blagoslovi bi manje les kodrom. Masi pa te. Maka te davne stoj tu sele vada. Thank you.
Aere, nanka mango. Магазин най-голям. Haide,
Haide, Vasco! Браво на него, направи го най-после, направи го. Е, докато намери, тук намери. Рискувай ми, рискувай ми, рискувай ми. Мамо, каше, прамете, прамете, кай сад, мол. Прамете ка. Парно, парно. Мама будрозно чавали. Один будрозно. Нещо като младоженци. Писай ги. Отписава булката. Бедиш да паря рам, чаврале пале, ти шо еди. Сокер, чаврале. Пингарет, макарет, но я... Кристина, малялеш, малялеш. Давай,
Малко мое би да съм станал кът пала и че трипери от него, дето е мала. Айде другото, другия Васил и Русанка, айде да видим втората серия. Ими те са две. Това е нашата група, първия майстор, дето работи с теб. Ама, ами я съм номерен. Кардон.
Иван Тешки от Йоху! Nu jarim să ne pește. Nu vom grave mangă. Hai, Ivane, Ivan Teșcă. Da, cum n-a chemat? Chaves pribirile sleski elhu kapoker tel sa stoves to so mangel te delle sodel samu uspekhi shtastye mu pozhelam pred nego tame dat ya vas astele ste do mu kotu iska do mu dodale hayri pribirim ro chaves mani bantu sa pribirami Căștă-te, tatco! Totu' искаш, tatco, ști cupa, mătunce! Nici tu neamă da toi zustă, mătunce! Neamă da toi lișă! Sahka, kinapke, bau! Hai, odeam tu satel, babu! Bamu, ta, patecă, ce gă cupi! Nu am atei! Ce cupi, chiam apă! Ceva pe rest, tu ce ca apă. Hai, riva voastră, ce s-a stăt,
Момчето, да имаме много внуци! Само мъжки да имаме, само мъжки! Да са живи, здрави чурбаджиите! Бабата и тя ще почва си ги, тя ще почва си ги, да бъде. Хайде, честито! Детската рожба! Той шефа тука, той! Амин, амин! Той шефа! Тази сестра ми! Аз! Тя ме докара мъника и това семейство създаде се. А тук ми е бъдженак. Иван се казва. Шефа на Елко, шефа. Най-низкият той в България. А ще да бе карал само Англатия, си ми поликсата на Лати. Да, да, да. Ще кава да бе заставя. А ще да бе кударя. Не, яки. Яки си. Кава яки. Остави патрон като баща си. Да ми са живи и здрави двама. И тя има кожен салон, нали? И моите женски да са живи и здрави. Бог да ви благослови цялото семейство. Нека благослови. До година още една мъжка рожба. А, едно брати. Здрави всички внуки на всички деца. И то си Иван, и той е чисто нов. Не мога да нещая за сина ми още едно момченце, защото трябва да има защитава. И ничко му стига. На мен е ти реши да отзава. Валк, единак ли го правиш? Няма да има, брат. Аз благодаря на Бог, че ми е дал това момченце. Кой е че неща? Да не ми се сърди сина ми. Той не ще ама ще тръгни. Тя са това, тя са това, тя са това.